La France et la Bulgarie ont un destin commun auquel notre appartenance à l'Union européenne offre un nouveau cadre, un nouvel horizon. Longue vie et plein succès à ce nouvel institut français et à l'amitié entre la France et la Bulgarie. Vive la France, vive la Bulgarie et vive l'Europe! Позволявам си накрая да намеря в днешното посещение на моя френски колега по европейските въпроси един знак, че именно той с този ресор присъства на днешното откриване на обновения Френски културен институт. Защото колкото сме французи и българи, два пъти повече, особено в днешно време, трябва да не забравяме, че сме европейци, да не забравяме там, откъдето е тръгнала същината на цивилизационния дух на тая земя.